Съжаляваме, че спряхме, съжаляваме. Това е трета част. Да, явно е трета част, защото... Така, хора, влизаме и какво да видим? О, не! Всичко е огледално, хора. Да е... О, мага! Всичко просто е огледално. Заключихме. Да. Мага. Насякъде. Има лампи. О, даже горе има. Мале, ако представи си земята... О, мале, аз ще блъсна тук. Представи си, ако земята беше огледал. Ми тя почти. Да. Дай тук да се направим снимки. Айде, ма. Добре. Излизаме, защото знаем, че ви стана скучно вече. Идваме... О! Тук пише без обувки. Или май без топчета, за да се прати таки с дупки. Да, някой доста дупчета направи. Ние не сме в топчета, така че... Хора, какво? Тук ще съм по-висока от тебе, бе. Какво? Ето там, хора. Какво? Я ти в ъгъла, трябва да ти... О, ти за пръв път съм по-висока от теб. Ма ти си доста по-висок от мен. Да, размяна. Аз от мама бях по-висока от теб. Пак съм по-висока от теб. Доста яко. Добре, следващата стая. Ще ми заболяха тук краката на кривото. Стоя по редните сточета, че май са закачалки. Да. Айде. Викам се следващата стая. Да. Това какво трябва да е? Тук пак има някакъв екран. Тук трябва да ме изяде този ли? Да, се снимаме, ла. Върна татка. Върна татка мъжна. Ма ни толкова. Добре, хора, тръгваме си от тази стая. Буквално всичко е направено доста добре. И тръгваме към следващия... Не, надолу сме. Харисито реши да се върне тук и да пробва за последен път. Мазохистка. Сега го правиме и с различни ръце, така е още по-гадно, мисля. Да. Нека да си тръгваме и да продължаваме Да. към следващата стая. Интересно. Още по-интересно. И още по-интересно. И още по-интересно. И още по-интересно. Много странни неща има тук, хора, ще прибия. Да. Тук минахме вече. Това пък какво трябва да е? Айнщайн? Маля, защо навсякъде този Айнщайн? Да, нали? Тук трябва да си проврорат лицето. Защо няма? Чакай да ми Той ма следи. Той ни гледа. Да. Мале, как ни гледа? Да, знаем, че сме красиви. Добре, нека продължаваме. Каквото е. Странно, ти си странни стълби. Малко не сме го измислили, ама... Някъде е много тесен тунел. Да. 3D. Дай намерих още една. Трябвате да съм докато си бъде. Вижте. Тук лято се знам за пролет.
Така и не запомних подредбата на сезоните. Тук е до... Иска. Я? Мога ли се цяла? Я се дръпни. Ужас, че маска. Я дръж. Как са направили и тези? Може да се. Благодаря. А тези какви са? Чакай да не се свана в някой кабел. Да, аз това го показах. Да. Пак закачалки са до главата. Така, съжаляваме за камерата. Вижда се така, защото някакво магнитно язда. И се движат самите перця. Казаха, че се движат, Но не всъщност... се забелява. Бе, на хората им се навалиха ушите. Влизаме в следващата стая. Тук има още доста неща. Това как седи във въздуха, ако мога да попитам? Елате и тази страна. Какво? Интересно. Добре. Чуй, че ме стресна тази жаба. Омага. Жабки. Какво ме стресираш? Добре, това какво е сега? Една обикновена лампа. Не, тя седи във въздуха. Интересно. Това как се седи? Поредната иллюзия. Да. То на музея иллюзия. Добре. Добре, хора, влязохме в тази стая, която е доста странна. Искаш да те снимам тук? Чакай. Как се снимам? Снимай се, дай. Как? Мисля, че... Давай, снимай се пак. Не искам. Добре, дай аз да се снимам. Само... Дай, ела да се снимам, поне как се снимам. Спира. Спри, бе. Не. Дай да съм малко. Добре. Това сега какво е? Оле, виж, тук се вижда като ръка. Да. Това ако е ръка... Продължавам да го чувам как. Снимам. Хора, вижте тук какво е. Вижте там какво е това. Добре. Мона Лиза. Сега го слагаме. Как Мона Лиза? Не, майка не знам.